пункти изпълнява. След малко повторите искам си пункти от вас. Ицо! Стаси, дай широчина! Не бързай! Лабов тръгва! Викторе! Защо така трябва да се набутваме? Си, Кико, сам! Лабов, Коки! Още Лабов! Завърш... Стаси, Лабов, Стаси, прибери я хубав пас. Лабов, да центрираме, Съркан вътре! Удар, Викторе, удар! Много висока, много висока. Серкане, качи! Лабов, стой така. Кико, бутни надясно. Кико, Викторе, далеч си му. Боби, Боби! Чистия! Браво! Серкане, внимаваме! Лабов е вътре! Коки, Коки! Линията на другите! Имаш Коки! Добре, Цапо! Добре, Велизар, айде! Кико! Още Коки! Добре, може и така. Момчета! Серкане, по-бързо искам да работим. Коки, Кико, много... Една идея по-бързо. С едно с две, с едно с две. Коки, назад, Кико, назад, крачка. Боре, още колко ще наприхвърля, две? Коки, гледай Кико в средата! Още Лабов! Стаси, Стаси, широко! Стаси, широко! Лабов, с едно Лабов! Потъча! Давай потъча! Центрирай! Добре. Боре, две от две. Кога сме атакували топка с крак напред, като е висока, служи вътрешния и не атакуй с кръка напред. Лабов, Ицо, Кико на задна града. Коки центрира. Стаси, тук оставаш човек. Виктор човек, Борето сам. Стаси, човек не се пази на 10 метра. Широко на линията, точно така, готов. Айде първа, Денис, Велизар. Малине. Горе! Кико, стой хубаво на втората града. Тя беше за глава там. Не влизай навътре. Лабов, стой така. Някой да търси, Велизаре. Не мога да изкараме тази топка. Коки! Преценявай, Денис. Лабов! Айде, завърши я! Браво, Боре! Добре, момчета, супер! Айде, Боби! Дай широчина, Лабов. Качвай, качвай, Лабов. Бека! Съркане, Бека! Закъсня му! Велизаре, чисто там, Велизаре! Няма къде да ти избяга! Който влезне от дясното. Айде, Денис, подреждай ги, Денис! Боби, добре, Дани, върни, че си остава, Дани. Вие сте да играете от дясно, Дани влиза да играят от ляво. Айде, Вие сте да играят от дясно и от ляво. Виждате ли, че като не вие малко? Организирайте се, давайте! Начин! Кико центрира този път, Коки на втора! Внимавай, втора! Внимавай на Викторе! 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 Отстъпиш човека! Камамджиев назад на центъра застани! Кико търси втора града, Ицо! Айде, Крис! Боби, Боби, Боби! Още! Съркане засадата! Позиция, Менко! Дани, ти си, Дани! Добре, Боре, добре, добре. Събирате се на куп, на 1 метър искате да си я давате. Няма да стане. Та си отстъпи, бе, ще прехвърлят. Горе глава! Горе глава!
Виждате ли, че халфовете качват да бият? Айде, търсете, отваря широко. Вижте Серкан как държи единия защитник, Борто държи другия защитник сега. Виждате Гледай, ли как Дани, стоят гледай, двама? Дани. Как стоят? Дани, гледай. Коки, още назад! Още! Ще ва прихвърли! С вътрешен. Ари, бързо! Лабо ще си. Дай ма пак. Добре, да, Бонинка, моля му да това. Стасенка, моля му Боби, да айде, дадеш на крак. Боби. На крак, не е висока. Браво! Добре, Цанко. Айде, Боби. Пас, Боби. Таси, виж къде ти е човека! Боби! Падни, Боби, Боби. Падни. Виждате. Без дарите. Айде, излизай, Дани, излизай, да качи високо. Коки, айде бе, Коки! Да, Без Боби. хаос сме! Айде, бе, вземеме. Боби, играй с Дани. Ицо! Край. За къде му отстъпваш, бе, момче? Айде, Боби, Краката ти бягаш от нея. Браво, Дани, добре. Велизаре, отивай, Велизаре, отивай. Боби! Корнер. Боби! Дани, влизай. Велизар, отивай. Оставайте тук, Алиш Метко. Играй Тук. с защитника! Тук, не по-напред. До центъра, това е. Цанко, влезни вътре, Цанко. Втората града. Айде, извади я хубаво. Добре. Ти, Серкане, с главата! Айде, Стаси! Първа някой. Бързай! Пускай! Добре, Метко. Добре, Велизар. Малин имаш. Отваря, Давай, Алиш, Кико, давай, Кико! Алиш. Малине, спри си, бе, Малине. Викторе, глава! Браво! Свали я, Коки, свали я, бе, момче, стига, бързате с едно, бе! Велизар. Гледай как бързате с едно. Малия, Коки! Малия, момче. Малине. Айде, браво, Денис. Малин. Коки, Малия. сам си подсказвам. Играеш аз едно. Втори път си сам подсказвам. Играеш аз едно. Безмислено и безцелно. Метко, отвори. Минете 2 метра назад с Кико, да не ви прехвърля. Коки, Кико, 2 метра назад двамата минете. На центъра, още. Да не ви прехвърля. Точно така стоите. Айде, може и с Денис да опитаме. Да, Може и с снимавай. Денис да опитаме. Лабов! Айде, Денис. Давай! Серкане навътре! Ето я, Коки, идеална. Ето пак бързаме с едно. Имаме ляв крак, но да поемем. Пази, Алиш, чисто. Червено. Коки, що бързаш? Айде, Алиш. На човек, Велизар. Ицо, не бързай. Не, прибери я и играй. Идва. Прибери я. Ето го. Боре, слез! С едно на Айде, Коки. Боби. Айде, Боби. Дайте се една идея по-силно, момчета. Добре. Серкан! Добре, Метко, браво. Пас, Велизар. Лабов! Добре, Метко, до край, Метко, до край. Вади я остра! Денис, срещай. Гледа скорост. Коки имаш! Ставай горе. Малине. Стаси, с едно на Коки. Коки, виж! Момчета, имам чувството, че не се чуваме какво говори. Малине. Айде, Христо, отвори широко. Боре, Дайте някой да търсиме. ето, Стаси, айде взимаш я! Айде, потъча. Цанко. Взимай веднага лабо. Даре. Силно! Няма дупка. Добре, Цанко, Избиваш браво, го с тия срещай го. Гледай, Кико. Кико вътре е сам! Велизар. Минат. Още Серкан! Остра! Добре, Метко. Добре, Алиш. Димо, бе, Дани. Димо да ти я даде. Добре, Крис. Боби, засадата, Боби. Внимай. Добре, Метко. Сам Денис. Добре, айде, пас на Цанко. Боби, излез, хвания! Ма хвани се, момче, викня с хвания, тя при теб. Не бързай! Викторе, дай широчина! Цанко, така, Боби, по-малко. Гледай, Лабо! Срещай. Само мой купни! Идеален, сам си! Велизаре, Пак срещай, на Лабо. Велизаре. Давай, Тойновски! Серкан, диагонал! Браво! Ей! Денис. Внимай, Алиш. Много лоши изпълнения. Да, айде, пас. Серкан! Засада.
Викторе, колеблив си ми при поеманията, при отвежданията. Айде да ги стегнем краката. Може и назад, не е нужно само напред да я бутаме. Гласи ми за по-десен крак. Влади сменя след малко Стаси. Лабов минава ляв защитник. Ти се как с ляво. Никакви сменя за Виктор. Десен. Добре, Бобка, погония! Добре, айде! Смяна! Стаси Виктор. Отдясно, отляво. Лабо, върни се бек. Защитник? Да. Айде, Малине, айде! Зад, Калджиев. Добре, браво, Гледай, бе. Ванков. Крис среща, Крис Ванков! да се обръща! Айде, Боби, айде! Колки в центъра! Колки в центъра! Боре! Добре, Дани, атакувай го! Тук са те пресирали всички центъра свободен. Кико двойно. Къде играеш? Серкане, слез, искай! Велизаре, срещай го! Добре! Идеална! Колки имаш в центъра? Лабо! Влади, излез от засад! Играй, браво! Браво, Ти си, Боре! Ви си зоната, Боре! Его, Влади! Колки веднага в центъра! Още, Кико! Центрираме! Денис, снимай, Центрирай! помагай му, Денис! Срещай го! Мале тия повеждания, краката си чупат. Играй чисто! Айде, тръгвай! Защитата, вие виждате ли си хората? Дани! Калъмджиев, лице! Вие днеска тук ли сте, бе? Сам е Боби! Ама как може да има Бас двама си герой! нападател назад, вас и вие да ми седите там отпред? Дани! Айде, другия път му дай! На празна врата чака! Демира, къде ставай, забряй? Сега ще му покажа откъде да знае. Айде, по-напред! Там, Цанко! Калъмджиев, Влади имаш! Срещай, Боби! Айва, земя. Сам Имаш си, Кико, сам твоето си. го направете. Ти твой мания. Кико успя, браво! Колки отзад! Айде, Мелик, Колки? пушката, Мелик! Серкан имаш! Серкан, излез от засадата! Днес аз не сте твой мания и сте от играние. Пълен паприца. Айде, добре! Велизаре, трябва да търсиме! Кико, по-назад, лабо, дванс. Калъмджиев, Ицо! Айде, Боби! Кико, сам си сваля! Серкан имаш! Денис, така! Влади! Не, много в засада, бе, Коки, много в засада. Серкане, излез от тази засада, постоянно си зад тях. Коки, дигни главата. Виж го, Влади ти е тук по-свободен. Серкан ти влиза в засада. Закъсняваш това се, играй по-хитро. Добре, Цанко, на линията, така е! По-назад, Коки и Кико, по-назад! Прихвърлява на сяка! Към Велизар! Слабо. Не, Ето я! хубаво, бе, Денис! И пак се, но пак с десен крак, нещо, той ми следва да Взимай, Мелик, ти, Дани, очи ме поточа. Мелик изпълнява. Денис, слези да търсиш. Дай напред. Добре. Айде, едно, срещай. Кико, гледай. Денис! Не я пускай, Метко, Ще отвори! изкарам, казвам ти честно. Денис! Айде, Белизаря, стъпвай там мъжката вече! Добре, Денис! Кико, сам си, не бързай с паса! Добре, пак Дани! Айде до последно! Кико! Срещай го, Мелик, срещай го, да не се обръща! Пас! Браво, Дани, пас! Айде, момчета! Не мога да се оцелиме! Срещай, Крис! Пас, Велизар! Сега стана проблем. Велизаре, пас бе! Изведи го, Боби! Влади, снес! Айде, Калъмджиев! отваряй широко! Калъмджиев, Добре, Влади! Дани! Цанко, Влади! по-назад, Цанко! До край, Велизар! Денис! Айде, Метко, Велизаре, влези да я А вие търсиш! днес ще ме слушате ли, момчета? Или всеки ще прави каквото си иска на терена? Метко, на кой бе?
На кой? Не ми дигай ръцете, спри си я, поеми я. Виж човек. Камамджиев веднага. Така е, Мелик, така Денис, тука Денис, айде, че падаме в резултата, така. Велизаре, на гърба ти е, Велизаре. Серкане, една крачка направи слез. Айде, Велизаре. Крис, търси я, Крис. Крис, търси я. Далече си. Добре, айде някой да се прибори за тази топка, Мелик. Качай горе, Мелик. Айде, Мелик. Влади, виж Серкане вътре, обърни му на седно. Велизаре, спри го. Добре, Денис. Добре, Денис, айде играй чисто. Коки имаш? Срещай, Велизар. Браво. Смяна Серкан Надето. Танко, идвай. Танко, нападател. Нападател отдясно. Кико пита кой да центрира. Кико пита кой да центрира. Коки центрира. Влади, остани по-отзад. Влади, човек тук в зоната. Ей, този човек държиш ти. Ванков, ще ва прихвърли с Камамджиев. Камамджиев, виж къде е засадът. Айде всички до хора, Велизар. Наде, до съдията за отбита топка. Там. Дани на гърба ти е. Момичето взима. Айде, Мелик. Мелик, по-топка, Мелик. Наде, айде, Наде. Боби мина. Добре, Алекс. Добре, Велизар. Чисто, Метко. Метко. Чисто, Коки, момче. Коки, изпълнява там. Айде на позиции, Велизаре, подреди ги. Крис, Лес. къде играй? Коки, центриране. Центриране. Айде, Лабов, иди до Ицуша, центрираме. Денис, снимаваш я, центрира, Денис. Ай, учителя. Браво! Браво, Ице! Хора си ги, бе. Денис. Нареди ги. Хората са забили, си можеш да Магическите умения. Изпълнях да имаме така путка. Айде, ще стане, айде. Ще стане да раздвижиме малко повече. Дани, на крилото, Дани, тук. Алекс отпред, Велизаре, не, Велизаре. Напад. Дай, Влади, Влади, качвай бека. Айде, Преса, Наде! Лабо, взимаш. на човек, Денис. Наде, слез. Оставай, отстъпвай. Пич не ми харесва како ти играят. Крис първа, Крис. Пълно мазало. Велизаре, добре, Боби, айде, задръж я. Айде, Боби, да гърби се. До край, срещай там, срещай. Крис, много лесно. Браво, Ванков. Крис, много лесно, Крис. Надя потъча силно. Метков, внимавай. Добре, Денис. Наде, не се кри. На всяка топка се крием. Влади, коридор. Денис, Денис. Добре, айде. Боре, да бяга от централния защитник паса. Ще лъже. Затвори му тъч. Браво. Добре, нищо. Боре, дай му широко малко да бяга от централния Алекс, защитник. търсия. Велизаре, ела. Коки. Айде, взимаш си. Коки, горе първо, глава. Велизар. Глава! Глава, Велизар. Абе, Денис, сам, Метко, сам. На кой спираш, бе, Метко? Наде, тръгвай! Помагаш. Айде, Метко, отваряй широко, отваряй. Имаш Денис. Добре. Айде, Боби. Пребори се, Боби. Браво, Ице. Оп. Денис, много ня. си останал, Денис. Срещай. До край, Денис. Браво! По-далеко назад. Ти го покриваш. Дани Лабов, смяна. Айде, нищо, горе главите, айде. Ники, Коки, смяна. Кико, влез като халф, Ники се качи като нападател. Малко да се нагърбиш, да го държиш, айде. Кико слиза халф, ти се качиш нападател.
Велизаре, не само ритъме. Колко сой си горниш? Бързате с Айде! Боби, слези да вземеш на крак. Успокоя, завъртия, Добре, браво. Браво, Данка! Ти бързаш да отиграш. Браво, Велизаре, айде, Боби, задръж я. Кико, слез като халф. Добре, сам Дани, тръгвай, гоня. Махния, трима са. Дани, стига се крийте, следващия, който ми даде гръб и се скрие, право смяна. Айде, Боби! Затваря го, Мелик. Денис, не бързе. Добре, и така става. Кико, слез търси топката. Атакувай го, айде. С едно, Влади, с едно пас! Вадия! Малине, прецения, Малине! Влиза, прецения! Малко хвада Влади, влиза по дясно, но е тъкива отляво. Отваряй, Денис! Метко! Айде да подареме тази топка! Айде, Метко! Дай с Метко! Кико, центъра! Търси му някой! Велизар! Добре, заобърни се! Велизаре, айде, поеми я хубаво тази топка, Велизаре! Мелик тука! Срещай Мелик! Влади, 4 атаки, 4 изгубени. Изпускаме момент на пас, изпускаме момент на центриране, водим я до дена, я изгубим. По-рано я центрираме. Хамамджиев! Не го чакай, Дани, да спринтира. Айде, Боби! Момчета, нямаме никой в средата да се да я иска. Боби, слез, Боби! Що бързаш, Велизаре? Няма никой! Не бързай! Поеми я тази топка! Хамамджиев търсия! Ицо, Дани, ляв десен, айде бързо! Ляв десен, тръгвай, Дани! Слизай, Влади! Браво, Алекс! Айде, Боби! Още, Ники имаш, Дани имаш, Надя, Ванков! Не мога да вземем! Фау! Кико, айде, Алекс, на позиции всички! И изгуби, той трябва да изчисти, какво да прави? Дани, лав! Отляво, Дани! Влади, тръгва. Кико на крак, остра! Ники, влезе тук в глухата зона! Кико навътре сега! Копни му назад, Ники! Ето я, сам си! Денис! Ти! Държи! Разбере! Денис! Ники! Отпред искам да движиш, да мога да движиш с теб централния защитник, да освобождаваме пространства, влизаме от втора линия. Търсия малко тази топка. Айде, тук си сам се планира за новия ритъм. Добре, аз яма на кой? Айде, събудете се. Метко, срещай. Велизар, помагай. Добре, Наде, найде по-леко. Ники, слез! Влади се едно на Ники! Си Мелик, добре, до край. Айде, минава много. Кико! Пас, Метко. Добре, Дали, на човек с лице. Добре, Велизар, пас вече. Айде, подголи, не се отказвай. Добре, Денис. Айде, Боби. Някой да помага. Добре, Боби, нищо. Айде, Дани, ти си. Малине. Преценявай. Айде, Метко. Добре. Втора, Влади, Ники вътре. Двама. Айде, Ася. Смяна. Влади, Ванков. Колко са си ячето докато такова? Да, отива отляво, Митко отива отдясно. Ти отиваш десен защитник, Хамамджиев тук. Чакай. Дани, какво стана? Дани, ела насам. Значи аз десен отива. Серкан влиза и ляв защитник. Дани, ела при мен, Дани. Дани! Ася, отива отпред, Велизаре. Ела малко, ела малко. Отляво защитник. Десен защитник. Навек отляво, Митко отдясно, Кико Митко връща. Хвърли малко вода. Добре, даре на Боби, малко добре. Дай, Йоги. Да. Мерси.
Една да искаш ли да вържи ли? Да, защото те съм се развили. Ей, тая, що? Дани, ела при мен. Слезте двамата с Кико сега в средата. Мерси. Къде е? След малко пленка сте две допусни. Дани, по-бързо. Серкан, играй. Демир, човека. Слагай това. Давай. Търси моя пас. Браво. Свали я долу. Сайде, Алекс. Срещай. Ники, толкова лек пас няма как да стане. Сложи го докато. С две ще играете. Да се научите да се подават. Ники, потъча силна. Прехвърли ги. Добре, Велизар, добре. Айде, отивай си Демир е до човека, Ицо да мога да е свободен. Не искам да си на 10 метра от човек. Денис, подсигурявай. Центрирай! Подсигурявай, Денис. Браво. Там, Велизар. Горе, Демире, глава. Митето е сам. Дани, там. Пак, дай му я. Дани, на калпа си ти. Нице, отстъпете назад. Още Серкан, ляв десен. Айде, Боби, атакувай, Дай му я. атакувай, Алекс. Атакувай, тук бега. Надито, виж, Надито зад защита. Още, Надито зад теб, Ники. Сама е. Подсигурявай. Добре, Велизар. Добре, Денис. Това е. Айде, играй. Сам си. Спокойно. Серкан, центъра, гледай, Кико, слез центъра. Засада се. Средата слез. Ето я. Добре. Още Митето. Браво, Ники, завършвай. Браво, Ники. Искам да видя и с ляв крак. Хлопо е с левия крака, завърши. Не го си за десен, той те бие от дясно. Айде, някой там. Бега, Вели. Центрирай. Добре, първа Метко. Айде, Метко, атакувай го, Метко. Горе. Аре, Ники. Мания. Случа, айде, Серкан Вели, имаш. Вели, хайде, Ники, да центрираме пак. Не. атакувай го, Ася. Добре. Денис, атакувай го. Викторе, вътре. Наде, втора. Ето я. Браво, Виктор. Браво. Наденка, само служи главичката я вътре. Айде, търси я, Велизаре. Мелик, може и с Денис да опитаме. Ама точно трябва да е, Малине! Сам си я